Този подход се нарича рефакториране, преработка на кода, изключително популярно в гъвкавите методологии. Една от най-известните гъвкави методологии е екстремното програмиране, което се основава на серия базови правила и правилото за рефакториране най-общо гласи: променяме кода спрямо нашите нужди в момента, в който тази нужда се появи. Това означава, че ползвателят на софтуера среща затруднения да ползва софтуера с наличната функционалност до момента. Използване на инцидентна корекция на кода, като първите грешки са в Circle, съответно отваряме реализацията на Circle и преминаваме през всяка част, която има своя разлика. Тук отново имаме центъра на окръжността, като идеален пример кога би сработил нашият копи конструктор е едно такова присвояване. Да проверим дали така направената промяна изпълнява своята функция. Забелязваме, че написания код реши проблемът в кръгът. И това ни подсказва, че можем да преминем към триъгълника. Важно е нашите програми да получават своите промени, рефакторирания на време, т.е. когато нуждата се появи, а не да бъде изчаквано ситуация, в която вече са се натрупали много разминавания между това, което ние искаме да предоставим на ползващия софтуера и наличният програмен код. Ако бъдем педантични да обновяваме нашия софтуер и да правим нужните промени достатъчно рано в процеса на изработка, това би позволило по-ефективно и гъвкаво управление на софтуерния ни проект. Най-бързи и лесен начин е да виждаме на кои места компилацията не сработва. И така да локализираме най-точно промени, които се очаква да извършим. Тук имаме 3 точки, които трябва да променим подходящо, така че да опишем триъгълника. Забелязва се дори само в броя редове, които получаваме, че кодът, който пишем, става по-разбираем и по-четим.
едно рязко намаляване на сложността. Разбира се, след като сме променили вътрешната анатомия, вече се налага да променим и цялостното използване на кода, така че да имаме point 1 get x, т.е. трябва да използваме гетърите. Тук имаме point 2 get y, съответно трябва да запиша правилният point, случаят 2, тук трябва да запиша 3, тук трябва да запиша 2, трябва да запиша отново 3. Тук трябва да запиша 1. Тук трябва да запиша 3. Разбира се, такова рефактуриране има своята досада, тъй като трябва да се променят много неща. Това показва, че колкото по-рано направим правене на анализ и правилно моделиране на нашите данни, това ни решава проблемът в последствие. Сега ще направя малко по-мързелив подход. X. И ще опитам да направя замените малко по-автоматизирано. Съответно, само се налага да сложа point 2 и съответно point 2. Премествам маркера. Така, по същия начин правя с point 3. И цялото нещо трябва да повторя за всеки от y координатите. Съответно 2. И финално 1. Оглеждаме следващите редове. Най-вероятно нямаме повече проблеми. Така че поглеждаме отново компилация. Имаме преработка на нашият правоъгълник, като на правоъгълникът пропуснат
псевдоним, съответно отново компилация. Следващите грешки откриваме в функцията main. Ние преработихме нашите конструктори, но в функцията main все още конструираме обектите без да съобразяваме промяната. Примерно за център ние трябва да създадем обект point, който да получи това координата. Под формата на обект. Дали това ще се получи. Обикновено първата грешка е най-говоряща. Добре. Малко по-трудно ще се получат нещата. Няма да се престаравам в изпипване. Правя си една локална променлива, обозначаваща центъра. Тази локална променлива ще има локален обсек, така че бързо ще бъде освободена от паметта и я изпращам в не ни харесва инициализацията. Нека да направя други точки и отново. Не, преди да направя други точки. Изолираме проблемът, който имаме и анализираме само грешката, която получаваме в момента. Jump-to. Добре, изолираме и тези два реда.